Марти, внимаваш. Добре, карай по места. Рашев, назаде, Рашев. Вики, пусти напред, изпълнява Марти. Али, пусти му я. Дай отивай, Марти. Добре, Вики, смело играе 1-1 и супер да завършим. Добре, край. Не трестане, не го оставя отзаде. Тори го, браво, добре. Марти гърбат точно така. Добре, Вики. Добре, Вики. По места, оставяме. Марти, ти е ляво него. Галинов, малко постъпи още. Вики, средата. Централно застава, след паса отиваш. Праше. Следвай го, да. Сега ти отиди напред. Тя, Вики! Де, Марти, браво, момче. Добре, отстъпваме сега, Галинов. Ето го, Ангел. Вики, отиваш. Гърба ни отръста, гърба. Браво, Вики. Дай. Не, нищо, само се говорете. Сядай. Вики още по-вътре. Вики още назад, Вики. Движи се, там няма как да стане. Пас да има. Добре, браво, Галинов. Вижи глата, браво. Добре, нищо, Галинов, нищо. По места. Вики застани средата, Марти ни е тресна отзаде. Няго, гърбът ти внимавай. Марти! Да! Отивай, Галинов! Отивай, Галинов! Точно така, Марти! Марти с него! Айде! Давай, Симо! Браво! Издрибой, гледай! Вики, иска! Браво, супер! Ти си Рашев. Ще вземеш, Галинов! Веднага гледаш, Вики! Добре, край! Браво. Отстъпи! Рашев, учи там. Ляво, Вики! Марти, отстъпи, бе, Марти! Не треста, отстъпи назад, бе! Тук потъча. Не, тук потъча. Няго ти! Галинов, дясно, Галинов, гърбът ти, не отивай там! Браво, Марти! Браво, че, игра напред! Аре, Вики, смело! Вики, смело, 1-1! Вратата, гледай! Известняне! Браво, Викторе! Браво, Вики! Браво, Марти! Не треста! Не трябва да има хора за тебе. Разбрали ме? Не се досай, не си гледай играта. Говорете си! Хайде! Алекс, елате назад, че ви блъсна там, бе. Жорка, засече ли част назад? Да, пуснал. Добре. Добре. Симон, стой там. Стой. Не мога. Ето го! Не мога да не изигра, съм го видял, че Не, Симон, стой! Спокойно! Дай, Симон, дай сега. Дай, Галинов. Няго, може да играеш с Марко. Да дойде да видиш какво е работи. Знали ме? Разглазва сме. Добре, Марк, спокойно. Айде, Марк, мира! Рашев, стой, Рашев. Малко навътре да помогнеш на Ангел. Рашев, я вижда, навътре да помогнеш на Ангел. Дай назад. Вики още! Марк, не бързай, ти казах, като стоят тогава. Браво, Марк. Марк, разбрали ме? Няма да подаваш, ако няма свободен човек или са смени местата. Разбрали ме? Кай! Вики още навътре! Точно. Добре, Марти. Марти застава топката, Галинов гърба ти. Не треста по-назад. Галинов по-напред. Галинов изпитай, ето го. Галинов ти. Добре. Излизаме. Не треста, внимавай гърба ти. Ето за това говорим. Ето там, Марти. Добре. Симо, не дей чака, Симо, там няма как той поема топката, не го чакай. Няма да изатока пред него да я вземеш. Галинов отвори. Не, отстъпи назад. Дай го, така пространство. Стой, Брай. Напред тогава искай. Борай, гледай, Борай. Браво. Абе, къде отиваш, бе, ние 300? Ей! Дали говорихме нещо? Браво, Марти. Добре. Йони, Ела тук. Йони, не казваме с ръце да ела бързо. Ти някой ни.
Ти няма се включваш напред, когато нямаме никой да разбира, че ти дисциплина да предали ме? Да. Айде, че. Ще му искаш топката, подаваш му пак оставаш. Дай. То се пази, Ангеле. Не треска гърба ти! Отстъпвай! Браво, Вики! Добре. Марти Нягов изпълнява, Вики искай топката. Двамата, хайде! Дай на късо! Дай ботинци на късо, е! Вики с удар! Добре, нищо. Не треска гърба ти! Не треска, отстъпи! Напред. Симо. Не бърза да я подаваш. Не треска, отстъпи. Дай го да приемаш. Марти Нягов на едното място, Марти, разстрих играе. Съдия ли си? Има двама съди, спокойно. Вратис. Нягов, когато я вземеш там, ние кръста трябва да съм отворил на фланга, разбрали ме? Да мога да вземеш. Вики ляво! Ляво с Нягов! Ляво с Нягов! Добре. Чак там. Алте! Нягов, алте! Отстъпи! Галинов на място. Марти Зея. Дай Рашид удар. Браво, Марти. Добре. По места. Галинов идва човека. Вики, изчакай. Марти, не там. Марти, отстъпи. Сега отива Виктор. Ето, сега отиваш ти. Обаче бавно отиваме. Да завършим с удар. Браво, Марти. Добре, момчета, нищо. Марти, ти отстъпи. Първо след това се отива Виктор. Разбрали ме? Ние ще наклоним, там ще вземем. Разбрали ме? Отстъпи леко назад. Нягов, отстъпи леко назад. Ето сега. Браво. Добре, Вики. Внимателно. Отстъпай. Галинов, Марти, не треса с гърба. Гледай го. Да не те продолява. Браво на двамата. Цялото служи. Браво. Сеща Нягов, десен крак. Браво, Нягов, супер момче. Там Нягов, отива Галинов. На място. Марти, гледаш. Вики, искай пак между тях. Браво, Алек. Дай му я плева. Ангеле. Ето го Галинов, дай му я тръгни. Добре, Вики. Вики, опитай се да я подадеш на някой да тръгнеш, като я вземеш лице, тогава да стреляме. Разбрали ме? Галинов! Вики, дай още назад! Дай му я сега! Айде, Марти, искай! Вики, мини отпред, остави го да изпълнява той. Ти да търси топката да можеш да въртиш, не да стреляш. Искай я, Вики! Тялото! Влизай. Дай Борай, взимай. Не треса Зея. Нищо, Марк, спокойно, нищо случва се, хайде. Нищо случва се. Спокойно, Марк. Служи я долу. Стая спокойно. Пак отвори между тях. Ето го Марк Нягов. Точно така, дигни главата. Вики, иска я. Марти изпълнява. Галинов, дай още назад. Бутай сега напред. Точно така. Вики, искай топката, не стой на място. Браво, Нягов. Вики, да завършим сюда. Добре. Не треса тялото. Дай Галинов, изпирай. Браво. Не треса тялото. Добре, не треса. Пас. Браво, Марк. Вики, искай, Вики. Ангеле, мислиш за... Дай му ето го тук, бе! Зад него да го вижда. Точно така, още надясно имаш. Браво! Дигни главата! Браво, супер! Дай, Вики! Нищо, спокойно! Браво! Тримата назад! Внимавай! Тримата стоите! Браво, Вики, завършвай! Нищо! Айде! Карвай! Айде! Не спирай! Абе, иди да викаш, бе! Дай му я! Завършвай, Марти! Браво, че нищо! Марти, Нягов! Браво, нищо! Ето го, Виктор. Чакай, спри!
Взимай друга, взимай друга, взимай друга. Пас, Ачо! Креста, виж къде трябва. Ей, до него и врата. Къде трябва да бъдеш? Да не е зад него. Хайде, бе, да. Марти изпълнява, служи хубаво да спре там. Да спре. Галино готова пред. Ето го Мони, Рашев, хайде. стой на зареве, Рашев. По земя. Рашев, стой на зареве. Браво. Айде. Браво. Браво, Мони, нищо. Дай, не спре. Браво. Пак. Дай, Мони, не спре. Свали я долу. Двама сте. Ние 300, къде отиваш? Дай, пас. Айде боре. Айде да се пребори. Пас напред. Браво. Схема. Супер, Марти. Браво, Марти. Нищо. Браво, Марти. Супер беше. Браво, ние 300. Не, има много. Айде. Мони, не спирай. Давай. Дай ние 300. Браво, Марк, супер си, овче. Галинов, трябва да си пред топката, по-напред, тоската. Марк или малко заре. Ачо, бягай там. Браво, Марти. Мони, тръгни на пето бака, Мони. Там са 4 Борай, трудно ще стане от място. Рашев, тук гледаш човека. Ето го. Не треска, стой там, отвори му. Дай отиде да помагаш. Играй. Давай, имаш. Ето го, Роста. Гледам там. Давай! Е, Марк. Ето го. Търкалей, пак искай, Марк. Назад. Айде, Този Златинов, нали го възми? Дай, Ангеле. Рости изпълнява. Вики, отива да искаш. Симо там. Хайде, играй с него, бе. Симо там. Айде, играй. Смело, Вики. Супер, Вики. Излез, Ян. Добре, Никола. Браво, момче. Дай по места. Рости ляво с лице. Браво, Никола. Дигни главата, ето го, Виктор. Али, Вики, иска я. Някой може така да върши. Аз мога да се аз мога да Йоанна, режда стена, бе. Да, Вики, ти. Жорка, изчакай само. Ама то е правилно или Другия гол, бе. Доля. Дай, играй. Секса човек. Вики, не изпълнявай ти корнерите. Нека някой друг да може да тъча да стреляш. Дай, Вики. Мони, гърбати! Вики, айде, Вики! Айде, върни се. Симо. Аут! Мони, гърба! Вики, стой в средата! Вики, дясно имаш, Вики! Браво, Мони! Схема на Вики. Внимателно! Вики, застани с гръб, Вики! Обърни срещу него с цялото служение. Искай му сега! Отри към него, Вики! Така не мога да я получиш! Ето! Браво пак! Браво! Завърши с хармонии! Браво пак! Браво!
Удар, Вики! Браво! Ето го имаш! Вики, дай му я, Вики! Играй. Внимателно, Мони! Браво, Мони! Айде отивай, Вики! Вики, не ти да изпълняваш! Искай я, ето дай му я! Браво, пак! Тръгвай, Златинов. Мони, гърбати! Другата страна. Браво! Браво! Никола! Браво! Браво, Никола! Гледай сега пас, Ангел е сам. Върши. Внимай, Никола, без фал! Назад си му. Пас Мудина, браво! Жълто! Внимателно! Жълто е! Моля отстъпаш с него! Рости, гърбати! Рости! Рости, Никола! Не, няма гол. Няма гол, Марко, изпълняващи! По местата. Рости, отвори хубаво широк! Моля, лапко е, момче! Ти си Борай. Дай Борай. Ой, Ники! Той си я дава и за притеж, грека просто на Марко, став! Рости, отвори, Рости! Дай Златинов, Карим. Не отказвай, Златинов. Не се търпе назад. По-спокойно в младия, напред. Марко няма го. Жълто. Да. Рости на място. Златинов по-смил. Айде, има свобода. Дай на Ангел. На Ангел пас. Браво ти! Мони, служи вътрешен, Мони! Марк, Мони! Служи вътрешен, я взимаш топката пред теб! Браво, Златинов е ела на място, Ангел. Ангел е отсидина. Добре, браво, деца. По местата. Никола, от друга страна! Никола, от друга страна! Айде, Марк! Давай, Борай, ти си. Добре, Никола! Стима! Браво! Внимателно! Фал! Внимателно! Златинов малко към дуспа. Айде там. Следващ топката. Мони, дясно, Мони! Дай Златинов! Не се спирай, Златинов. Марк! Браво! Сега ще направи Мони, ела! Рости, дясно! Ай, Никола! Вики, искай Дай Борай! Никола! Взимаш вътре удар! По-бързо! Отивай! Вземай! Пас вече! Браво, Марти! Подай вече, Марти! Давай! Не спирай! Рости, отвори, Рости! Назад! Марк! Пръща назад! Браво, Ангел! Вики! Рости е сам! Вики! Назад! Дигни глава! Браво! Не! Рости! Рости, да се върш назад да помага. Браво за филма. Помощ такива жести да не виждам. Продали ме? Ясно ли? Айде отивай. Вики! Обличаш ги по един по двама, никой да не гледа. Помагаме всички. Рости стъпваш. Никола, гърба ти, Никола! Не, Никола! Гърба имаш. Вики, разбрали ме? Пама с това стопка, не мога да стопка с претя. Отваря назад. Овладея. Рости, той това страна по земя. Марти, спокойно. Да, топка е трудна, разбрали ме. По земя, за може той да овладее да играе с нея. Марти, няма го по-напред. Марти, няма го трябва да си по-напред. Там трябва да бъде Рости.
Ево я! Браво, стиги Давай, вата, давай, Вики, иска браво, топката, брат. Вики! Помагай, дай. Браво, Борай. Ял, Никола. Браво, излъжи го и не. Борай, Борай. Рости тук на топката! Да, Рости по-наляво. Добре, готово. Вики, там трябва този пас затвори, Вики. Дай ме! Вики! Напарат паса вътре, друга пас напред, тогава отиваме. Както успя преди малко е там. Рости! Никола, дясно! Браво, Няго! Отивай, Вики, взе всички! Идва, Спокойно, внимай, Никола, заре има човек, Никола! Браво, Вики! Карвай! Браво, Рости! Няма ли на твои? Никола, внимай, сега ще има човек за гърба, Никола! Вики, ти си! Дай, Давай! Неди! Поеми си я! Марко, вия, Никола, пори пусти на корнера, Никола! Добре, браво! Дай, Мителене, дай ми. Добре, това е спокойно, хай. Добре, назад. Симо, саме. Марки, пъзи скъсат човека. Марки! Златило веднага отиде Хайде! зад него. Златило. Хайде, бе, Никола! Очевичко! Дай, не. Него! Ето, готово, супер! Нищо, браво, добре беше! Да, Марти на топката, Рости веднага на място, Рости! Рости, айде! Няма ще направим. Рости, Дай, Неди. Златило, какво говориш? Реално помага. Няма никакво по тебе. И да спъркаш, няма проблем. Искам да се отиш да играеш футбол. Разбрали ме? Айде, готово. Марк, това, Вики, застани страната. И изчакай пас. Марти, гърба ти! Не спре, Вики! Браво! Никола Зея! Тръгва на дрибал! Двама сте! Браво! Завършва ни е 300! Браво ни е 300! Супер беше, нищо! Марти, Няколко гърба ти! Добре, Марти, не е 300 гърба! Събирай! Не е 300, Марти, събирай! Браво, Никола! Супер си! Не е 300 на топ! Айде, Марти! Ягов, отстъпваш! Марта, Никола, гледаш! Хайде, търсия. Пас, ето. Айде, играй. Жорка! Оле. Никола! Ти вече той вече те продолял. Единството, което да направи скучно, да настира сигурно. Разбрали бе? А няма приема да скажат човека. Марк за гърба! Ти малко по-напред! Няколко по-напред! Така! Дай, отче! Браво. Никола Гърбати! Удар. Диво, несериозно е това. Несериозно. Изеста пред, не е 300 отвори! Така, позиция, точно така, Марк, перфектно, Марк! Браво, Марк! Супер! Трябва да си пазиш човека, Рашев. Марк, видя ли? Браво, Не е Иване. сложно! Само искам да си спокоен! Служи я долу, Никола, изпълнява ни е 300!
Ай сега малко назад. Вики, избутай напред. Смени си мястото Дай и сега, пак. дай. Не бързай, Марти, с този пас. Няма ситуация, изчакай. Жълто. Галинов, отстъпай. Никола Гърбачи. Браво, не е трес. Там, Марти. Браво. Не спирай. Защо бързаш тогава? Йоане, казваме с ръце, Йоане. Давай, удари. Смут. Отстъпай, Никола. Никола, отстъпай, има човек, Никола. Браво, Вики. Браво, Никола. Не бързай, Марти. Не бързай. Тръгни на дрибой тогава да стреляй. По места. Марти, веднага вляво. Отивай. Дай, Вики. Искай топ. Добре. Марти изпълнява. Вики бути напред. Галинов, дай още назад. Още, отвори го. Вики, не на 1 метър, Вики. Пусти го я. Дай, бра, Ангеле. Вики, отиваш до пенала и там се опитваш да я вземеш. Разбрали ме? Не да него 3 метра. Никола! Марти за гърбати, Галинов в чепа. Браво, Никола! Удар, Вики! Дигни главата! Вики! Още веднъж ще поеми, вдигни главата и не трябва да става празна врата. Галинов гърбати! Браво, Никола, гърбати, Никола, веднага на място! Никола! Браво. Влизай. Дай. Браво. Нищо. Браво. Вземай, Рашид. Айде, пас. Ти бягаш и гледаш само напред топ. Ай, гледай си да няма човек за тебе. Разбрали ме. Догай. Дай. Вики, искай пак. Дай. Дигни главата, имаш ляво. Вики, не мога да стреляме от всяка ситуация, разбрали ме? Събираш ги 3, остава от друга страна сам, вкарай му я. Аз ще може, нали трябва да се научи. Ела назад! Бе! Отивай! Дай, Вики! Гледай, вдигни главата. Дай му напред веднага на Виктор! Дай си му, дай. Добре, браво, Галинов! Внимателно! Добре, Ангеле, изпълняй. Галинов тук, Марти, отвей се отвътре! Марти, веднага! Марти, тук като ориентиране, къде сме, ще ни вкарат гол. Преценяй ситуацията, Симо, сам ти можеш да си я спреш. Ако е за тебе да те бие. Викторе! Ачо малко назад. Една крачка. Дай, Борай. Браво, Борай. Дай, Борай. Назад, Рашев. Не те искам с глава да ми играе. Къде отиваш, Никола? Айде, обясни ми, Никола, къде отиваш? Галинов гърба. Дай му на Галинов! Хащай! Внимателно, вратаря! Галинов на място! Симо е сам, Ангел е сам. Гледай от другата страна. Пак затваряш. Пак главата, погледа ти е долу. О, здравей. Мартин, Играй. Ще видим какво става записа, не ми е свитнал часовника. Да. Явно не работи глава с листъм. Смяна ще направи. Никола и Галинов елате при мен. Няма го. Борай. Дай Галинов. Браво, че не знам, ето стои си върни.
Пас, пас. Гледай напред. Пас. Пал, не е ли, Жорка? Пал. Вики, ела почини малко. Ела. Давай. Айде. Ела, почини малко, една минута. Не треста! В защита стой! Дай, Петър, влизай, моля. Не треста ти! Много. Симо, много към малко линията отиде. Навътре да се намеси. Марки, отвори на корнера. Ангеле, напред. Дай, Ангеле. Браво! Айде, Мони! Спокойно. Мони, защо бягаш, защото тя идва към тебе, ти бягаш от другата страна. Отиди към нея, Бързо, отиди, бързо. играй. Мони, има корнер. Алекс, не. По местата, кай. Патъл се! Рашев, бързо. Не трябва става сам, ела, тука! Тука, ела! Ангеле, Имаш бързи и се Марки, назаде само. Марки Към имаш. центъра. Така. Айде, Марки имаш. спокойно се. Тука напред, Марки! Дай първи Разберете дрибъл! се с Ангел. Гледай сега! Марти, не бързай, Дай, изпаса взимай. Марти, дай дрибъл! Браво. Не се хвърляй! Да, играй. Стиги го, там Рости имаш! Назад. Дай го на Рости! Браво. Нищо, хайде! Хайде. Рашев. Ей там. Айде, ела, покажите малко. Айде, Симо. Браво, Марк, супер! Рашев, напред Играйте, играйте. ето го дясно, Рости! Дай. Браво! Дай му още, Рости! Алекс! Браво, Мони! Браво, Марти! Супер атака, браво ти! Не трябва да става при мен. Марти Нягов, защитник. Ключия за паса. Мони минаваш дясно, Рости минава вляво. Марти Нягов, внушител за първи. Дай, Марти! Само го затваряй, Марти! Браво, Марти! Пал. Отстъпи назад, а топката да не я стреля веднага! Вики, застани стена! Там! Браво, Марти! Супер си! Дай по места! Рашев. Мони! Рашев. Ела. Мони! Добре, влизаме. Има цвет за жълти, бе! Ачо, отдясно. Играй отдясно. Рашев, ела тук. Вики тука, затвори тука паса, Вики тука! Ето това е! Дай да видя бързо! Тука на пенала! Там! И внимаваш, гледаш и чак! Дай! Добре, нищо, спокойно! Браво, брой. Дай! Спокойно! Иди глата! Аре, натискай! Браво, Цвета! Симо, ела малко. Симо една. Добре. Айде, Алекс, играй, Алекс. Дай.
Смяна ще направи. Добре, добре. Играй по. Пак. Ясно ли? Смяна сега. Марти Нягов и Рости Ава. Айде. Дай 5 точки. Дай Рости. Айде. Алекс, отиди само. Бутинов, дай помощ. Моля сам. Дай Борай, дай Зоцо. Не среща Гърбово. Браво, Никола. Айде, Зоцо. Никола, не среща Гърба. Моля, застани. Алекс, отиди там. Айде удар. Напред, Вики! Избута напред, да вземем там! Браво, Никола! Там, Вики, Влизай трябва да сам. вземем! Внимателно! Вики, разбрали ме! Те са пред! Разгледай тук да могат да вкарат на тебе! Стой там. Не трябва да отваряй! Ето го, Марк! Еле! Точно така! Овладяваш Вики по правата! Дай му, не треса! Браво, Вики! Там, даме, гледай ли? Ала, май, гледай. Нищо. Стига, бе, Иване! Браво, Марк! Давай, Борай. Браво, Марк! Добре, отче! Следиш играта! Никола! Спокойно, тия ток се труди! Къде да прецениш да прецениш? Ай. Добре, поздравя!